Здравейте, добро утро! Добро утро! Тръгваме на поредното пътешествие след поредното успешно приключване на 2012 година, да го отбележим по начина, по който ние си го правим, и ви пожелавам да имате много настроение, много хубаво време да имаме и много нови неща да видим по пътя си. Благодаря. Привет! Пътешествието ни стигна до град Ловеч. Върху моста на Колюфичето сме стъпили, а под нас е река Осем. А в далечината се вижда Ловешката крепост. Аз не съм много магари да те нося постоянно. Я Роби тук си тази слечка. И да кажеш на мен. Чакай да ти я направя. И Ал, искаш ли да обръщаш с карата? Да? И ала да видим какво прави. Може да направиш само. Извини малко. Добре дошли на барбекюто по случай годишното приключване. Пожелавам ви приятно изкарване. Благодаря. Да ви е сладко. Времето е с нас. И заповядайте. Благодаря. Така, добре. Е, твоята вилечка, чиники. Всички имат отчет. Ето те не ми скарате това. Пушна ям. Всички сме със семейството. Вили ви кожа пийте. Семейството на Канторен се увеличава. Да. Браво, браво. Охо, виж хубаво, че го обърнахме. Направо ще да изгори. Така е така. Чакай, аз малко да хвани. Оп! Кой беше? Жълтия или един по-такъв? Жълт. Лимонено жълт. Той е по-населен, ми се струва. С другия е по-голям. Да, по-голям и даже продава по-скъп. Да видях, сега като минаваме, видях. Аз за
него, мамо. Що? Ще ритате двамата? Той е към мене. Не иска. Не. Ама, мамо. Айде, мамо. Давай. Браво! Браво! Колеги, гости, радвам се да ви поздравя с днешния прекрасен хубав ден и да ви благодаря, момичета, за усилията, които винаги полагате и за успешното приключване на 2012 година. Искам да ви пожелая на всички, на цялото семейство, да сте здрави, усмихнати, щастливи, много радостни игри и късмет. Благодарим. Пляскай на успехи на кантора. Браво! Чакай сега да видим как ще гръмне. Следващия оператора само. Е, там е едно птиченце. И аз съм прицелил. По коляното. Не мога. Абе, мъжете помогнете. За малко почти. Малко по-голямо. Ти искаш ли да? Айде, на здраве. На здраве! Да. Айде да се... Няма да не ходя. Папче, лапи с топката. Няма да лича. Идеме му на осмиска.